Здравейте, фенове на Покемон и най-вече на Лала. В момента ще ви покажа 3 от редките карти, които аз имам. Първата е Луджия. Ето. Търсим го на карт. Карт X. Така. Моята карта е ето тази. Да, точно тя е. Както виждате, има 180 хп. При мен има 170. Хаха. За шега ли трябва да е? Добре. Какво нещо друго интересно? Тук всичко е еднакво. 4 плазма. И тук пак си бие 120. Сега ще ви покажа другата карта. Показваш ми картите ли? Да. Инчини. И X. Покемон карта. Така, моята карта, ако успея да открия. Ага, ето е. Пак моята е по-различна. Освежаваща музичка. На приятеля му звъни телефона. Паузирам. Както видите, картата е абсолютно същата. Само с един плюс за мен. Тук всичко е еднакво, нали? И тук кръвта ми е 160. Да видим тук дали е 160. Не, и тук е 110. Мисля, че... Охо! Супер. Така, и последната карта, която... Видиш му нещо като братчето на Виктин или къде? Вайнчини. Да. И последната карта е... Сега гледах на влога. X Pokemon Cards. X. Добре, ето е картата, както виждате. Да, няма никаква разлика този път. Да. Всичко е напълно еднакво. Както виждате тук 2 огън, минус 20 на водни, 170 кръв. Тази магия бие 150 демидж. Това беше от мен и продължава Никсън с неговите редки карти. Никсън, заповядай слушалките. Здравейте! Сега ще видим моите карти. Нека да започваме. Диагла. Как се пише? Диалга, да? Ех, че тази клавиатура не съм свикнал. Ето е моята. Оп. Не, той пише на китайски. Защо на китайски, е? Също. Еднакви са. Да, едно към едно. Така, следващата карта. Молтрес. Аз имам Молтрес, Заптус и Арктика, но не на X. Това е много гадно. Това е Молтрес. Сменено е името. Арктика не трябва да пише. Добре. Те май да не така сами. Виж, това го има в Оранжа, в мола. Това така да пише. Молтрес. Сега следващата. Кар забравя да напишеш. Не, моята е различна. Да.
Как са го направили в Pixelmon? Мода за Майнкрафт. Добре. Въпрос да изкъртя. Малтрис. Ето го. Моето. Обаче виж, че на твоето пише ПВ, там пише ХП. XP. Да. А на твоето защо пише ПВ? Никаква идея. Не искам се... Както да е, нека да продължаваме. Виж, следващата ти карта ти е трейнър. И то пушачка. Поне държи цигара, де. Не, те беше ли това? Държи и на цигара. Като загледаш се, ще виж. Ако направиш черно, виж, ако направиш черно или кафяво дъното, ще не се пише така. Тази ли търсиш? Аз не се... Не, красавец! Вау, колко е красив! Някой ме пропуска да направя своя карта. Значи твоята карта е ето тази, но наобратно. Я да потърсим. Къде ще... Ето тази, дай нагоре. Ето тази е... Твоята едно към едно. С една имена. Добре. Сега, нека това беше за този клип. Оха, яка карта. Коя е? Ако съществува такава, аз искам да се я купя. Лек. Да? Да, всъщност съществува. Може там хората се я снимат. Да. Сега, това беше за този клип. Не, Какво? разглеждаме реални карти. Ето, виж. Здравейте, Никсън, може ли малко место? Аз забравих една карта. О, той е забрал една карта. И тя е... Може ли да се отдръпнеш? Няма място. Не може. Окей. Лайт. Няма ли го не? Екс карта. Дали тук ще бъде картата? Първата. Обаче втората е по-яка. Да. Е, тази е най-яка. Да. Ето е картата. Едно към едно. Да. Според мен това е най-яката му. Не е това най-яката. Има и по-яки си надолу със сигурност. Такива има. Само секунда. Това е най-яката му карта. Да. Той вече е на оригинална форма. Аз я знам. Добре, в момента ще напишем Rare X Card. Rare Pokemon. Написах Rare грешно, но ми е честно казано все тая. Рядки покемон карти. Да, Луджия, твоята карта. Моята карта. Да, няма я, обаче самия покемон е там. Бяло, черно. Той го имаме. Имаме го? Да, обаче не на... Да, ама все пак си е рядко. Да, но по-рядко е на X. Това е много яко, аз преди съм го имал. Аз го имам. На втората му форма всъщност. Аз съм го имал него Ето и е мъжкото. твоята. Да, ето е моята карта. Не знаех, това първата му форма ли е? Не. Тогава защо е тука? Това му е първа. Оу! Пак освежаващата музичка, паузирам. Никсън тръгва, оставаме с мен. Ето виждате тук тази карта, която е много рядка. Да, прав си, снямам 9 минути и 20 секунди. Това е по-редка карта. Това беше от мен и до скоро.